Сега продължаваме с една любопитна тема. Банкомати по морето удържат над 10% такса от изтеглената сума, за това сигнализират граждани, посетили Черноморието ни през това лято. Как да не се опарим от такива удръжки, ще разберем сега от Габриела Руменова, основател на платформата Ние потребителите. Добро утро! Добро утро! Какво точно се случва? Отиваме, виждаме някакъв банкомат, да разясним това на някаква банка ли е или не е на банка този банкомат и какво. Аз си тегля пари, за да мога да изкарам една хубава почивка и накрая малко повече са ми удържали, отколкото трябва. Да, може да се окаже така, защото хората си мислят, че тези банкомати са собственост на някои от банките, които оперират в България, но всъщност те са независимо управлявани. И тук е точно въпросът, че ние трябва да сме малко по-активни, да получим повече информация, колко ще ни струва това теглене. Оказва се, че може би начинът, по който се предоставя тази информация, не е достатъчно надежден, за да може хората да се информират коректно и съответно да вземат своето решение, тъй като колко ще струва тегленето, става ясно непосредствено преди да потвърдим операцията. Тоест ние вече сме стартирали процеса. Това е крайно кратко време, за да може потребителя да управлява това свое решение. Освен това всички ние знаем, че когато говорим за устройства, те винаги са направени така, че интуитивно да ни водят напред и ние понякога дори несъзнателно потвърждаваме всяка следваща стъпка. За това червената лампичка тук е да четем всичко преди да потвърдим. Да, тук е много важно веднага откъде може да се информираме, за да не допуснем това нещо да се опарим по този начин с тези банкомати. Винаги да търсим информация на официалния сайт на дружеството. Сега, за съжаление, тук специално в мобилната версия много трудно се достига до тази информация и тя е доста оскъдна. Тоест пише, че ако теглим от карта, с карта, която е от Българска банка, не би следвало да се удържат такси, а пък ако не е, тогава вече зависи и от условията на банката, от вида на картата и така нататък, но няма никаква конкретика. Сега, за да може да са максимално полезни нашите зрители, да поясним, че тези устройства не са към нито една българска банка, която оперира нашия пазар. Те са като едни устройства, поставени на улицата, буквално по Черноморието. Но какви са съветите към нашите зрители, ако са се разсеяли? Ако погледнат, примерно, аз много често съм забелязвал, че на банкоматите, на самите мониторчета има реклами на самата банка, която е собственик на банкомата, за да сме сигурни, че това е операторът на банката, не е някакъв чуждестранен оператор. Това ли са сигналите? Да, така е, действително. И тук на екрана има точно това, наименованието на дружеството. То не е българско, както споменахме. Може би е на английски банкоматът, който е или не е задължително? Не, има и българска версия. Дори самия сайт е на всички езици в държавите, в които могат да бъдат открити такива банкомати. Те са над 50 000 на три континента. Много давно е стартирало. В България е, мисля, че от 2004 година първия. Но очевидно липсва достатъчно информация, включително и за българите, които живеят в чужбина и ползват средствата си, които са в чужди банки, там където те пребивават. Така че нека наистина да са изключително внимателни и предварително да потърсят цялата необходима информация. Аз лично, за да проуча какво се дава на самия екран предварително, преди да се стартира операцията, застанах до един такъв банкомат. Той беше в близост до един плаж и така един любезен господин ме предупреди: не теглете от тези банкомати, защото са много скъпи. Добре, сега тук какво ни казва европейската правна рамка? За това може ли по някакъв начин да бъдат ограничени тези такси, които ни взимат тези банкомати? Може ли наличието на тези банкомати да бъде ограничено в страната, така че да не се стига до това, че хората при неизбежност да трябва да прибягват до тези банкомати? Няма проблем с това, че има такива банкомати на територията на нашата страна, както и на останалите, защото не се изисква специален лиценз за тях. Също така няма и ограничения по отношение на таксите, които трябва да бъдат налагани, така че те отговарят на всички изисквания, които поставя европейското законодателство. Въпросът е, че може би трябва да се помисли как да се прецизира информацията, която се дава на потребителите, и то специално по този най-важен въпрос: колко ще струва услугата. И финално по тази тема, понеже има още много казуси, които да обсъдим за морето и Черноморието, но има ли към кого да се обърнем, ако ето в случая са ни взели над 10% такса удръжка при теглянето на сума? Това означава, че при 100 лева, ако изтегля, 10 лева ще ме таксуват, само за да си получа парите.
Да, може би трябва да поставим акцент върху това, защото ако човек влезе на официалната страница на това дружество, ще види, че няма общи условия, нещо, което е задължително да има, но пък има координати за връзка, включително има и телефон на кол-център с повече настояване. Предполагаме, че потребителите ще могат да се свържат, но нашия съвет отново, както във всеки един случай, кореспонденцията да тече писмено. Госпожо Романова, сега да насочим вниманието на нашите зрители към още такива, как да кажа, казуси по нашото Черноморие. Това, което и вие сте забелязали и което и на вас са ви сигнализирали на вашата платформа, е за ограничен достъп до тоалетни за хора с увреждания на някои обекти. Защо? Каква е причината? Да, това е един от обектите, всъщност, които ние успяхме да видим по време на наши пътувания. Става въпрос за следното. Въведена е такса за абсолютно всички граждани, които не са клиенти на въпросната бензиностанция. Но по-странното, специално за ВЦ-то за хора с увреждания, е, че освен, че има такса за тези, които не са клиент, и вратата на това ВЦ беше заключена, което създава, според нас, допълнително неудобство на тези хора, защото те трябва да отидат първо до касата или да купят нещо, или да си платят, за да влязат. След това стигат до вратата, оказва се, че тя е заключена, трябва да се върнат отново, да изчакат опашките все пак. Наистина трябва да бъдем по-чувствителни към тези хора, тъй като тяхното състояние е такова, че не случайно в всички нормални държави са създадени преференции, за да може да облекчат тяхното ежедневие и да ги изравнят доколкото е възможно с всички останали граждани. Така че тук не че има нарушение, но просто съвета е към търговците, които притежават такива обекти и въвеждат подобни правила, наистина да бъдат по-сензитивни и да не да отварят на достъпа на тези хора, да не го ограничават, защото в противен случай се получава един парадокс. Те са хора с увреждания, mm-hmm. трябва да имат по-свободен достъп към тези места. Точно така, още повече, че в много държави вие знаете, че има универсален код за хората с увреждания за достъп до санитарните възли, така че нека по-скоро към тези практики да се насочим. И ако се насочим обаче към плажа, там също има доста злоупотреби или общо взето пише едно, а пък става съвсем друго. Mm-hmm. На такъв казус сте се натъкнали, свързан отново с темата шезлонг, чадър, какво се случва там? Да, това е един проблем, за който и с друг път сме говорили с вас, защото той съществува от години. Поставихме го още в началото на летния сезон, за да знаят и търговците, че не трябва да го правят, и потребителите, че ако попадат на подобни практики, трябва да дават отпор, за да може те да не се мултиплицират, а по-скоро да регулират със своето поведение пазара, като отиват при коректните търговци. Случва се следното, че все още има немалко места по българските плажове, където задължително се отдават под наем в комплект чадъри и шезлонги. Ние преди около 2 седмици получихме сигнал от група туристи, които са били изгонени от плаж по Северното Черноморие, за това, защото са искали да ползват и съответно да заплатят само чадър. Обърнаха се към нас хората, ние го споделихме в страницата, за радост колеги от медиите го взеха и в резултат на това за много кратко време Министерството на туризма се сезира, обяви, че започва изненадващи и засилени проверки по българските плажове по тази тема специално, защото те такът такива проверки от тяхна страна по всички теми, които те могат да проверяват, макар че това е в прерогативите на Комисия за защита на потребителите. Сега, ако не се лъжа, по плажовете има една такава зона, в която има чадърите заедно с шезлонгите, където се продават в комплект, но има една зона, в която са само чадъри. Защо трябва хората да бъдат изгонени от плажа, когато искат само да си платят за чадъри и да лягат на плажа? Да, това е именно проблем. Значи зоните са действително така свободна зона и платена зона. Знаем и задължението какво е като съотношение. Това по мои наблюдения се спазва, поне на повечето плажове. Но потребителят трябва да има право първо да знае колко ще му струва дадената услуга и второ право на избор. Още повече, че една голяма част от табелите, които ние забелязахме, са, че има разбивка на цената за чадър, за шезлонг, за барбарон, за масичка и за всичко останало, но когато човек иска да си ги вземе по-отделно и да си направи нужната за него комбинация, се оказва, че не може и трябва да се съобрази с предварително определеното търговец, което обикновено е 2 шезлонга с чадър или един по-голям чадър с 4 шезлонга. Много интересно тук, понеже си говорим за тези чадъри, шезлонги, които винаги ги коментираме всяко лято и по отношение на цените, но имахте ли някакви сигнали, свързани с това запазване предварително на шезлонгите? Имаше възможност на някои плажове да се запазват онлайн? Имаше ли някакви такива сигнали?
някакви нарушения. Такива не са достигали до нас. Ние проследихме и Facebook страницата на това приложение, за което вие може би имате предвид, че чрез него могат да се запазват. Доколкото имаме обратна връзка от потребителите, че то май въобще не стартира. Имаше реклама за него, но в крайна сметка никой, поне от тези, които са коментирали отдолу, не е успял да си запази такова доколкото място. Доколкото знаем, беше за северния плаж в Бургас. Трябваше да стартира, имаше нещо, което трябваше да се изчисти до последния момент, за да стартира. Може би не са успели да изчистят как точно ще работи приложението. Не... И са преценили, че за да не създават излишни рискове, по-добре. Може би за това не сме чували за каза си от, вероятно, в тази връзка. Говорейки обаче за рискове, госпожо Руменова, виждаме какво се случва в нашата съседка Гърция. Там отново пък и прокуратурата се задейства за сигнали, за злоупотреби, за едни нелоялни практики, фалшиви, да си кажем, в прав текст обяви. Там какво се случва? Успяхте ли вие да проследите вашата платформа? Да, всъщност аналогичен случай имаме и в България. Също прокуратурата се задейства по повод на организиране на пътувания и в Гърция, и в други чужди страни от физически лица, които го правят незаконно, защото те нямат регистрация нито като туроператори, нито като турагенти. Това е задължително по действащото законодателство в България. Така че тук апелът към всички потребители, независимо дали си запазват място за настаняване или пък цяло пакетно пътуване, да се насочват към легитимни, и то търговци, а не физически лица, които нямат права да организират. И как да ги проверяваме? Всеки път да влизаме в интернет, в някакъв регистър, и аз докато си запазвам почивката, да трябва да следя и дали тази фирма е легитимна. Не става ли прекалено сложно, за да организираш една почивка? Много е лесно. На сайта на Министерството на туризма има един регистър, който е специално за туроператорите и турагентите. Има друг, който е за местата за настаняване и средствата за подслон. Така че просто с една търсачка се въвежда името на обекта. Примерно, и се вижда. Примерно, хотел X трябва да проверя в сайта на Министерството на туризма дали го има. Буквално за по-малко от минута се случва и вие вече знаете въобще категоризирано ли е това място, колко звезди е, какъв е вида на обекта, защото за толкова кратко време ние реално получаваме цялата ни нужна информация. Какви услуги, какво ниво на самите услуги като качество можем да получим. Много е важно да го направим, наистина струва си. Още нещо интересно, което имаме като информация, е, че вече по гръцките плажове, част от гръцките плажове, естествено не всички все още, е задължителна консумацията между 30 и 100 евро. От тази гледна точка има ли някакви сигнали при вас, някакви оплаквания от български туристи, които са били по гръцките плажове, които се оплакват от това, че са получили тази информация, буквално като са пристигнали там на плаж? Да, има препратки към тези иновации там, в информацията, която получаваме при нас по други сходни теми. Но какво да кажем? Да, ето, че тези практики започват да се проявяват и в другите държави. И защо не е хубаво всъщност да ги оставяме да се размножават, защото ето, че те преминават и границите. Да, наистина вече звучи сериозен прак на това, което са направили, между 30 и 100 евро консумация. Може би така българските туристи ще се замислят повече да почиват на българското Черноморие. Но нека да кажем, че всичко това не е незаконно. Въпросът е, че е търговска практика, която е въведена, и може би самите търговци в края на сезона ще оценят дали е трябвало да го правят и как да постъпят през следващия сезон. Благодаря много за този разговор, и може би едно от най-важните послания е, че сигналите, които са и към вас, и в нашата платформа helbook.info, както и това, че ако сме активни граждани, в крайна сметка можем да намерим решение на своите проблеми. Видяхте, прокуратурата, Министерството на туризма са се задействали по вашите сигнали, така че бъдете активни, уважаеми зрители. Благодарим, госпожо Руменова, за този разговор.